Здравейте! Нещата винаги изглеждат невъзможни, но докато някой не ги направи. След като изкачиш висок хълм, единственото, което откриваш, е, че има още много хълмове за изкачване. Човекът, изрекал тези мисли, напуснал този свят. Той е Нелсън Мандела, всепризнатият борец за свобода и равноправие. Всички световни лидери, без изключение, днес казаха по една добра дума за Мандела. Да почива в мир, лице в лице започва по BTV и BTV радио. Вижте какво предстои сега. Проучванията, оръжие или манипулация, сривове и възходи, Васил Тончев, Димитър Ганчев и Лиза Недялкова. Евролистите настъпват, еврофондовете не. Хипотезите на Иляна Йотова. Коалиционни закачки, политически фокуси, лице в лице Петър Москов срещу Томислав Дончев. Лице в лице сега с Васил Тончев, социолог Сова Харис, Лиза Недялкова, колега журналист, Димитър Ганчев, главен секретар на Интернет общество. Бил е също член на Федерацията на независимите студентски дружества и участвал в демократичните промени. Нали правилно ви представих всички, не съм сбъркал. Сега, желание за цялостна промяна и морално пречистване на политическата система в България искат 50% от агентираните от Сова Харис. Сега, това проучване, за мен този процент първо интересен, но по-важният въпрос е дали това е изобщо осъществимо на този етап в тази държава. Аз мисля, че е осъществимо, но на това трябва да се гледа на една така сериозна перспектива. Това не може да стане сега и веднага. Какво? Морално пречистване? Морално пречистване. Само 50% от хората. Да, останалите не искат да са За мен е удивителен този процент. Висок или нисък? За мен е нисък. Какво мислиш? Вижте, има поне 20% от хората, които не се занимават с политика. Има 30% от хората, които са някакво по-особено мнение. Когато видиш 1%, 50%, смятайте, че това вече е достатъчно такъв количество хора, които са застанали за дадена идея. Защото на така поставен въпрос би трябвало всеки човек да каже, че да, той иска морално пречистване, че кой иска морално умърсяване. И промяна на политическата система. Това вече е друга тема. Допълнение. Това е друга тема. Там вече съм съгласен, че може да не се съгласен. Ма те не върват ли ръка за ръка двете? Защо? Какво е всъщност на политическата система? Тя е същата, като в почти цяла Западна Европа. Да, но протестиращите искат да се промени Конституцията, да се промени, примерно, може би, изборния кодекс, което очаква да се случи. Това не е система. Значи системата е да демонтираме демокрацията. Не, няма да демонтираме. Системата е, партии се конкурират помежду си за това, коя ще спечели гласовете на хората, за да може да състави правителство и да управлява за някакъв период от време. Това е политическата система и какво всъщност е толкова грешното. А в нея какво трябва да се промени? Хората. Ама всички. Хората. Някой скоро каза каква е разликата между България и Германия, тъй като нашето законодателство е горе-долу сходно. И разликата е, че там живеят германци, тук българи. Това го казах аз. Добре. Да, в това студио. Вижте, ти измени акцента на въпроса, който, нали, аз за това да го видях. Въпросът е според вас, кой е основният фактор, който определя мотивацията на протестите? И тогава вече нещата се побират в едно желание за цялостна промяна и морално пречистване на политическата система, и другото е желание на превръщане на политически сили, които изгубиха изборите, да се върнат на власт. Да, този въпрос... А там колко е отговор? 33. Там отговорът е 33. Да. Тоест става дума за лицето на протеста. И това е оценка на хората за лицето на протеста. Дали това е гражданския патос за промяна морално, нали, на системата, или това е начин на бившите управляващи и политически сили, които не влязат в парламента, да се върнат. Не си ли убеден, че тези 50% и те искат морално пречистване и промяна на политическата система? Това е оценка за изборите, това е оценка за протестите и за мотивацията на протестите. Така според мен така е поставен въпроса и... Тоест това е въпрос как хората оценяват какъв според тях е мотива на протестиращи. Това не са протестиращи, които самите те са дефинирали собствения си мотив. Това е оценката на хората към мотивация. Това, което става на площадите на България. Тогава са обясними тези цифри. Обясними са. Да. Това, което обаче трябва да се добавя, че не са само тези два мотива. Има поне още 2-3. Кои са те? Кои са те? Аз не знам дали изследването ги е... Второто е желанието на привържениците на политически сили, които изгубиха изборите, да се върнат на власт. Това е втория мотив. Има и нови субекти, които искат да се появят на политическата сцена и използват мътната вода. Това е трети мотив. Така. Има недоволни от сегашното
ръководството на Българската социалистическа партия, които се надяват, че по този начин ще си стимулират собствената партия към промяна. Че това не е точно смяна на политическата система, това е вътрешна промяна. Има и такива. Сега какъв е техния процент? Ви, за да променя малко въпроса така. Възможно ли е да се постигне този резултат? Добре, протестиращите искат това, да кажем, или 50% от анкетирането оценяват, че това е желанието на протестиращите. Но те могат ли да постигнат този резултат бързо? Значи, тогава, когато се заговори за морал, лично аз започвам да изпитвам едни съмнения. Не смятам, че морала може да бъде налаган по някакъв начин. Значи, има една представа във всяко общество, това е много странно. Аз не, че съм чела целия Кант, но този цитат го знам. Той казва, дори една страна, в която всички са крадци, кражбата не може да бъде норма. И никога не е норма. Така че ние горе-долу се крепим на това ниво. Не вярвам на приказки за морал по никакъв начин. Чувала съм го много пъти. И не вярвам, че може да донесе някаква промяна в идеята за какво е редно или нередно, нека така да го нарека. Кое е добро и лошо, тези, които правят списъци, тези, които снимат преподавателите си и се гаврят с тях и най-отпред слагат надпис. Тези, които са против окупационната стачка. Ето ги какви са. Уникум. И камерата 2 пъти ми показва едно гърненце, в което има един фас. Господи, какви морални провинения. Не вярвам, че по този начин се променят нещата. Още повече, извиняйте, само това да кажа. Има едно усещане за фалш, за лицемерие. Това е несъвместимо с приказки за морал. Значи, първото е, казва ни се, че това е народен протест, той е елитарен. Казва ни се, че той е граждански, а той става все по-политически. Казва ни се, че той е десен, защото се гледа непрекъснато какво става надясно, но исканията са леви. Сега невъзможно е в това преобръщане на декларираното и това, което той е всъщност, изведнъж да възникне някакъв страхотен морал. Как? И опонент може би ще бъде... Не, няма да съм опонент, аз ще да допълня дори. Също не виждам отношението на морала към обществените взаимоотношения. Това е лично качество. Ако говорим за обществените отношения, там по-скоро трябва да използваме думи като справедливост, като законност. Това са по-точните думи. Може би хората така се изразяват, имайки предвид липсата на... Тоест, усещането им за липса на справедливост и законност през изминалите години. По тази тема вече вероятно ще се съгласим. А иначе, що се отнася до морала, ти не можеш да постигнеш... Не дай си Боже да ни налагат морал. Не можеш да постигнеш никаква морална цел, използвайки примерно насилие. Съгласни ли сме за това? Съгласни сме, обаче... И имаш предвид окупацията? Щях да дам окупацията като пример за форма на насилие. Точно така. Окупацията е вид насилие. Блокирането на улиците е вид насилие. Да пречиш на депутатите да стигнат до работните си места също е вид насилие. Добре, ти имаш някакъв мотив, но това, което извършваш по същество е насилие. Значи, вътрешно то не може да бъде морално, дори ако обслужва морална кауза. Така че аз не се чувствам комфортно да обсъждаме. Протести, обаче, в които и ти си участвал, също до известна степен предизвикаха някакво насилие в обществото. Да, разбира се. Обаче тогава ситуацията беше революционна. Значи насилието в някаква степен, разбира се, е оправдано, когато има отнети някакви свободи, които ти трябва да защитаваш и няма друг начин да ги защитаваш. Значи ние тогава нямахме свобода на сдружаване, нямахме свобода на словото, нямахме свобода на стопанската инициатива, никакви свободи нямахме. Ние трябваше да си ги извоюваме. Това не може да стане само с приказки. Революция, такава нежна, в крайна сметка няма. Но днешната ситуация... Онова революция ли беше истинска? Онова беше микрореволюция някаква. Микрореволюция. Микрореволюция с микронасилие и микрорезултати от нея. Но тогавашното микронасилие беше оправдано, защото все пак някакви свободи бяха отнети и трябваше да бъдат извоювани. Към днешна дата
ситуацията със сигурност не е революционна, тъй като да, хората са недоволни от някакви политики, обаче реално погледнато не са им отнети никакви свободи, които те преди това са имали, дори напротив, моето мнение, че има повече. Но все пак тези два елемента, които са отбелязани тук, според мен са най-важните и са основните. Значи аз мисля, че го има и гражданския патос, мисля, че го има така и лицемерието и политическите заигравки в протести. Те са така много ясно изразени. И от тази гледна точка аз мисля, че някакъв етап завършихме на целия протест. Аз мисля, че гражданския протест в някаква степен успя и продължава да успява и че ще остане жив, докато политическата игра, която беше, и целта някакси да се яхне протеста и зад него да се направят някакви политически дивиденти, мисля, че тя се компрометира. И за съжаление компрометира... Поне на този етап, мисля, че това можем да го чуем. Това показва всъщност и данните. Това вероятно можем всички да се подпишем. За съжаление се компрометира протеста като средство за граждански натиск, точно заради превръщането му от граждански в политически. Той започна като граждански, да, гражданските си цели постигна, след това продължи с политически, които по същество катастрофираха. Обаче самия протест като понятие, като инструмент също се компрометира. Поради което най-вероятно в бъдеще много по-трудно би могъл да бъде използван дори за чисто граждански цели. Аз мисля, че доста е будно в това отношение обществото и мисля, че и много скоро можем пак да видим протести граждански, стига да има достатъчно основания за това. Може би ще има, но винаги ще има едно съмнение, че не са само граждански. Много се надявам и гражданите да бъдат така много по-внимателни от гледна точка на манипулациите, които са тези, които се опитват да ги яхнат. Мога ли да от манипулациите нещо да кажа? Да. Една цифра искам да ви кажа, която за мен специално е много важна. Имаше една посланничка американска в България 2008-2009, Нанси Макълдауни. Тя беше много бързо изтеглена в Държавния департамент. Я повишиха и така нататък, но така или иначе тя беше 2 години в България. Когато се навършиха 20 години от 89-та, 2009-та, тя направила жената една сметка. Колко пари е вложила американската държава, централизирано? Не става дума за Freedom House, Сорос и така нататък, а държавни американски пари, влезли в България в НПО сектора. И какво излезе сметката? 700 милиона долара за 20 години са вложени в българския неправителствен сектор. Това прави по 35 милиона годишно, колкото едно министерство. Те са функционирали 20 години. И когато аз ги видях на площадите тези хора и си казах, вие протестирате срещу собствената си несвършена работа. Сега са минали още повече години и парите са станали повече. Сега няма да рева на чужди гробища, но тяхна беше работата. И гражданския контрол, и да натискат за електронно правителство, и проблеми на малцинствата, и примерно достъпна среда, и екология и така нататък. Това беше работа на НПО-тата. Какво направиха тия хора за 20 години, а сега вече са колко? 24. И излизат, те протестират срещу себе си. Парите са изхарчени. Къде отиде морала в крайна сметка? Не, това не е ли поразителна цифра? Могат ли да купат американците българския морал с 700 милиона? Аз визирам точно претенцията за моралност на тези деца ги взели тези пари. В момента точно те са недоволни от липсата на морал и справедливост. Значи, ние за съжаление сме такива като нация. Ако можем да се възползваме от дупките в системата, ще се възползваме, но ако някой друг го прави вместо нас, сме много против. Сега, за да приключим с тази част на това изследване, един въпрос, предполагам, че ще бъдем по-кратки. Кой от следните варианти съвпада с вашето мнение? Този път го чета въпрос. Протестиращите трябва да влязат в диалог с правителството, като поставят конкретни искания и настояват за тяхното изпълнение 54%. Въобще, диалога според вас до голяма степен нарушен ли е в това общество? И въобще има ли диалог в момента? То го няма изобщо този диалог и на това се дължи спада на рейтинга на президента с 10 пункта за месец, нали? Сега той е човек, когато започнаха протестите срещу Пеевски и така нататък, той мълча. И аз броих, защото някой трябваше да каже, дайте да видим какво става. Този човек произнесе думата диалог на 8-я ден.
тогава, когато вече Пеевски се беше разкарал и вече бяха започнали да се променят протестите. Той не се сети да каже на хората. Едва ли само той е виновен за това, което се случи в тези месеци от лятото насам? Неговата фигура е тая, която седи по средата. Той е длъжен да предвижда всички възможни варианти. Затова ли падна рейтинга на президента? Това ли е причината, която ви за току-що? Причината е, че той не успява да влиза в ролята на балансьор. Безспорно той има съвсем откровено и последователно така застава в позицията на едната страна. И то не е най-популярната страна, но това е друг въпрос. Според мен диалог действително няма, но все пак има една така тънка линия, по която той може да се развие. На базата и на сегашните реалности. На базата на това, че нещата някакси станаха прозрачни, много ясно в момента се знае кой и кой какво иска. И тази линия на това, че все пак на площадите не се извърши насилие. Това е заслуга и на двете страни, но според мен и най-вече на полицията и на органите, които опазват. Нашия диалог ще го продължим, обаче след едно кратко прекъсване. Лице в лице продължава Васил Тончев, социолог Сова Харис, Виза Недялкова, колега журналист, и Димитър Ганчев, главен секретар на интернет обществото. Между 70 и 80% искат разследване на Христо Бисеров, Бойко Борисов и Росен Плевнелиев заради офшорните им фирми. Това е в отговор на въпроса какво ви е отношението към операция Чисти ръце. И пак ви питам, това е много хубаво, че толкова много хора може би искат разследване, за да се види истината. Въпросът е дали изобщо такова разследване ще има и дали изобщо някога ще разберем истината за тези офшорни сметки. Къде са били, кой ги е ползвал, какви пари са минавали през тях. Надявам се, че ще има. И най-важното според мен е да се приложи един критерий към всички. Към всички. Защото, примерно, видяхме Христо Бисеров как напусна всичките си постове за много време и така излезе от парламента. Според мен това е един от успехите на гражданския натиск към управляващите. Но в същото време, примерно, Цветан Цветанов с 3 управления, с 3 обвинения продължава да функционира като политик. Нали? Това е вече въпрос на лична преценка, според мен. На субекта. Сега... някаква нова норма, някаква обществена. За морална ли говорихме? Първата половина на предаване. Точно така. За това става дума. Сега, значи, периодически в България се появяват някакви думи, които стават много лоши. И в случай и офшорки. Нека не забравяме, че офшорните фирми са легални. Да, те не са противозаконни. Но ние някакси го употребяваме като мръсна дума. Не е вярно, че не плащат. Така. Плащат данъци. Има и нещо друго. За да разследваш Бисеров, Бойко Борисов и кой още беше мечта? И Росен Плевнелиев. Росен Плевнелиев. Трябва да имаш компетентно следствие и прокуратура. Аз съм имала... Имаш съмнение в компетентността на прокурорите и на Аз съм убедена в некомпетентността на тези хора, тъй като съм имала случаи като лоялен гражданин и аз, като чуя, че има някакво разследване, взимам си документите, които като журналист съм натрупала, отивам и ги носа на този прокурор. Така. Той един после стана заместник главен прокурор. И той се държи сега... Откъде ги имате тия работи? Ма как? Ма откъде ги намерихте? Ма викам, вие сте прокурор, вие можете да го изискате всичко това. Ма ще ми дадете ли да си го снимам? Ма подарявам ви ги. Значи той беше карал 6 месеца разследване, без изобщо да стигне до документи изобщо. Пък камо ли нататък? Не искам да употребявам имена. Добре, но това е един прокурор. Защо трябва всички под еднакъв знаменател да ги слагаме? Всички прокурори имам предвид или следователи? Голяма част, мога ли да кажа, голяма част. Защото ние видяхме, че всички разследвания до сега не доведоха до никъде. Няма да проработи такава операция чисти ръце. Значи, не мисля, че чистите ръце трябва да минават непременно през прокуратурата. Прокуратурата и съда могат да кажат дали едно нещо е законно или незаконно. Офшорните сметки са напълно законни. В крайна сметка, наистина говорим за морал. Ако тези хора знаят, че са направили нещо, което не е приемливо за обществото, не биха могли да направят наистина като Бисеров. Използването обаче на прокуратурата и на съда, за да въвежда морал, е притеснително за мен. Малко ме е страх. Там трябва да въвежда само единствено справедливост, нищо повече. По отношение на офшорните сметки, по всяка вероятност те са законни. Така че надали можем да разчитаме
някакъв положителен изход. Те са законни, но не стои така въпроса за политиците, защото всеки политик, когато приема някакъв пост държавен, той декларира всички тези неща и той ще ги декларира и да ги обяви. Да. Тук вече нещата стават други. Ако той не ги обявил и ги правил зад обществото, вече нещата изглеждат. Това е вярно. Той, ако реши да бъде нелоялен към обществото, ако реши да бъде неморален, има начин, по който ще си ги скрие, така че в крайна сметка да не наруши закона. Те ще са на жена му, на леля му, на хора, с които не попадат в квалификацията на свързани лица. В този въпрос аз виждам не търсене на някаква законова справедливост, а наказание, възмездие. Искам тези хора, понеже те са най-лични, много са видими, искам тях да ги ударят. На мен това ми се вижда в този въпрос. Да бъдат наказани? Да бъдат наказани. Независимост дали за офшорни сметки или за нещо друго? Има нещо друго. Има Хипократова клетва. Нали, има някакви гилдийни правила. Нали. Ние някакси наистина при политическата класа не виждаме никакви правила на взаимоотношения и на функциониране. Какво могат тия хора да правят, докъде и откъде нататък те са публично не заклеймени, ама някакси отхвърлени, бойкотирани с погнуса. У нас каквото и да направи един политик, ще се намерят 500 журналиста, които да го интервюират. За мен гражданския бойкот е нещо свещено и не е употребявано у нас. Той много рядко въобще не е употребявано. Никога не се е случило. Значи има лица, които заслужават в други страни, това се нарича гражданска смърт. Съжалявам, може да звучи израза зловещо, но той човек не може да се произнася по въпроси. Както, примерно, Георги Марков, бившия конституционен съдия, който наливаше акъл на протестиращите. Той е доносник. Защо този човек се разхожда от медия на медия и не говори? Защото журналистите го питат. Не знам. Това е в нашите ръце. Едни хора да ги... Това означава ли, че всички, които са били сътрудници на Държавна сигурност, трябва да млъкнат? Така ли да разбирам? Значи те нека си говорят там, където си говорят. Но той не може да дава акъл този човек. Вижда, ти знаеш ли колко агенти на Държавна сигурност, и то не разузнавачи, а шестаци, дават акъл в тази държава? Много лошо. От медиите. Много лошо. Сега можем да изредим 10. Вие как мислите? Най-малко. Това допустимо ли е? Аз съм малко малък, за да се изказвам за държавна сигурност. Тогава не съм бил пълнолетен. Хора, които са работили срещу страната си, да, би трябвало да замлъкнат, ако такава е тест. И не само срещу страната си. Те не са работили срещу... Те са работили срещу семейството си, срещу колегите си, срещу родините си, срещу близките си. Говорим за тези, които са били в второ главно. Агенти на второ, не тези разузнавачите. Да. Шесто главно. Не, за шесто говорим. Да, за шесто. Просто ето едно нещо, което гражданското общество може да направи. Мисля, че изпуснахме момента това нещо да се направи. Не може сега 25 години по-късно да поставяме този въпрос. Тоест може да има, малко е закъсняло и за реакции, и за всичко. Това е трябвало да се свърши 90-те години още. Добре, на финала на разговора, понеже за първа вечер имаме тази елхичка тук, която ми напомни, че е Коледа все пак след 19 дни ще бъде Коледа. Вие смятате ли 2013 година за загубената българска година? Не, аз не мисля така. Аз мисля, че това, което се случи през тази година е така съществена обществена промяна. Аз мисля, че гражданите ще бъдат много повече, граждани ще бъдат много по-будни. Може би се надявам, но смятам, че е направена сериозна крачка напред. И пак казвам, гражданският елемент в протестите според мен остава жив. И надявам се да го виждаме все по-често. Слушай ли тук един доклад, който беше Антони Гълъбов? Говорихме върху този доклад, който основната му теза беше, че дори 5 души да има на площада, имало обаче други, да кажем, 700 хиляди, които мислили като тях и ги подкрепили. И това било по-важно, колко са там на площада. И аз мисля също. Аз мисля, че и двама души да са там, важно е какво казват и какво правят. А не е важно какъв шум дигат, нали? Значи, аз много ще се радвам и четвърт човек да има, обаче да говори. Да има диалог. Ние не довършихме тази тема. Няма идея за говорене. Няма идея за говорене. Защото се решихме, че диалог няма. Единствено може да кажете дали някога ще проима диалог.
Ами, за да приема диалог, важното е да има две страни. И тези две страни да са горе-долу равнопоставени. Една от причините в момента да няма диалог е, че е сбъркан адресата. Значи, протестите поставят политически искания, обаче ги поставят пред правителството. Пред правителството трябва да поставяш граждански искания. Политическите послания ти трябва да ги изпращаш към останалата част от обществото, не към правителството. Значи, не ми харесва политиката, която ти водиш, махай се. Това не е правилното послание. Правилното послание е към публиката. Не ми харесва политиката, която вашите избраници водят, защото така и така. Моля ви, следващия път гласувайте за някого другиго. Сбъркане адресата. Вместо да се пращат послания към обществото, те се пращат към правителството. Политическите говори. Поради това няма как да има диалог, защото диалог в случай трябва да е между двете групи в обществото. Не между едната група и правителството. Този диалог е излишен сам по себе си и затова не може да бъде воден. Това са много интересни разсъждения. Аз до голяма степен ги възприемам. Но за 2013... Да, и аз гледам елхичката. Мисля, че макар и, как да кажа, с размирици, България излезе от едно безвремие. Защото за мен времето на ГЕРБ беше безвремие. Време, в което се декларираха някакви неща, които изобщо не бяха реалност по абсолютно никакъв начин. И сега тези картонени конструкти просто започват да изчезват и ние ще възстановяваме някакво здравеопазване, някакво образование и така нататък в социалната сфера. Аз мисля, че е добро това, което се случва. И накрая, с по едно изречение, 2014 по вашите прогнози по-добра, по-лоша от 2013? Надяваме се да е по-добра. Мисля, че така и международната ситуация в икономически план се подобрява. Надявам се това да се отрази на нас. И надявам се и така по-добре някакси да си организираме нещата в страната. Сондажите какво показват? Ще има ли пресрочни избори 2014, парламентарни, защото евроизбори така или иначе ще има? Сондажа не може да го покаже това, но така оценка, ако правим, според мен е по-вероятно да има. Аз мисля, че и управляващите ще имат интерес от това да направят избори. Така че това е основно. Тогава, когато има най-удобно. А кога ще им бъде най-удобно? Ами най-удобно ще бъде, когато най-после направят нещо, от което хората да почувстват някакво разпускане около врата. Нещо трябва да се направи. И мисля, че ако се случат едно-две такива неща, с голяма готовност ще се правят избори. Не може да се издържи 4 години при такава конструкция на парламент. Смесихме няколко въпроса. 2014 по всяка вероятност ще е по-полезна от 2013. 2013 беше полезна, защото отпаднаха някои илюзии, разсеяха се. 2014 мисля, че ще е по-полезна, защото вече ще може да се свърши някаква работа. Реално погледнато, 2013 никаква работа не се свърши. Добре, благодаря ви за този разговор. До Коледа все така ще си приказваме за миналото и за настоящето и за бъдещето. Дай Боже, само хубави работи. Вижте какво предстои в предаването.